Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Е, тук ще направим малко коментар. Нека той да говори повече, аз по-малко. Ами, разберете се, от колко години сте женени? 17. Кой е командва? Зависи от зора. Добър ден! Добре дошли в ничия земя. Пак е събота и пак ще ви разказваме истории. Тази, която следва, не е оплетена като свински черва, но не е никак постна, има даже испански привкус. Хляб не обещаваме, но пък зрелища ще има. Здравейте! Намираме се в село Самуилово, Сливянско. Моята съпруга е до мене Нели, аз съм Живко. Аз се казвам Мария. Аз се казвам Божидар. Аз се казвам Борислава. Те ще ви разкажат история, която няма да ви остави равнодушни и без коментар. Вижте, уважаеми зрители, и чуйте докъде сме я докарали. С какво станахте известни? Ме станахме така известни, че един българ е влезен и открадна суджука и зато и станахме, особено във Фейсбук, много известни. Доста коментари не пишат и глупости, че, цигани, че сме цигани, че сме получавали помощи и си правим суджуци. А вие сте цигани? Ние сме цигани, да. Обидно ли е да ви кажем цигани? Не. Аз не се обиждам, честно казано. Защото съм си циганка, защо да се обиждаме? Много хора се обиждат и държат да ги наричам роми. Не, този тип хора. Цигани сме се родили и не може да се променим. Аз се харесвам като циганка изцяло. Мисля, че даже живеем по-добре от някои българи. Макар че се казват, ние сме българи, тези са цигани. От цигани до цигани има огромна разлика. Истина, има и бедни цигани. Аз не казвам, че сме много, но долу-горе за нас си сме добре. Слава Богу! А това е истинско злато ли всичко? Истинско, разбира се. Стига. Истинско. Суджука! Суджука! Сега вече сте подготвени да чуете какво имаме да ви разкажем. Едно време за такива неща народът е писал песни. Нашата песен звучи така. Де се е чуло, чуло и видяло българин от циганин да краде, суджуци още прясна пастърма. Добре дошли на ничия земя. Тук няма невъзможни неща. Добре, да почнем от някъде. Кога влязоха и кой влезе и ви открадна суджуците? Сега първо да кажа, че си гледам прасенца, както видяхте в кочената. Гледам си прасе, кола си го, скупувам си телешко и си пълна суджук. Като го заколям, го закачаме тук на асмата и... Всяка година по два пъти. Тази година съм заклал две прасета, сега юни месец, че кола още едно. Значи, те са влизали, мисля, че 2-3 пътя, обаче са вземали по-малко. И един ден отида да пия едно кафе сутрин на магазина, на барчето, и се връщам, отивам да храна прасето. И връщам се, гледам точно е тук, червен перима на земята. Дигам главата горе, нищо няма. Изчезна суджука. Останаха само 2-3 парченца, може би са бързали. И не са го взели и него. Останаха 2-3 парченца само. Значи беше първо на тия двата пръта тук и тия телове ги ползвам пак за прът, защото нямам друго място къде да закачам. Значи тия двата пръта са били пълни и тъс тяло от тук насаме. Тя събираше повече от сигурно още 3 пръта, че може малко повече. И тук фактически донах сутраната, гледам червения пипер на земята, поглеждам нагоре и суджука го хвана липсата, няма го. И това е цялата работа. Плядал тук от вратата, вземал си някакво малко бройки. Обаче то 50 кг суджук, не няма да го броим всеки ден, колко парчета се губят. Разбираш? Вземаха и... Намалява суджука. Ама не може да се усеща, то много суджук. И влизат на другата вечер, скочат тук от оградата и бигат всичкия суджук. И към 10-15 кг пастърма, свинска. Колко са били общо? Коя суджука? Да. Суджука е бил около 50 кг, отделно имаше пастърма към 10-15 кг.
За колко време щеше да ви стигне? Щяхме, ние миналата година имахме до юни месец. До юни-юли. От фризера варихме напоследно. Приберем го в фризера, оттам се вади. Само ваш ли беше? Не, на единия кумшия. На мой братовчет. Защото те живеят в Испания 10 месеца, връщат за 2 месеца. Купат се едно прасенце с пари, кадар да имат 2 месеца нали, да ядат. И се правят по-малко суджук, да имат да не купуват домашното си и домашно. И те, нали видяхте къщата? Не е оградена и няма къде да го закачат. Ние имаме място, викам давай тук при нашото. И откраднаха нашото и покрай нашото и тяхното вчеди. Тъс година и те не ядоха суджук. Половината или там колкото суджука откраднат значи... е бил ваш? Не, са прибрахме от Испания, работим там. Декември месец на 28 бяхме тук. Обаче отирах да си купя едно прасе. Беше бадвая голямо прасето, към 120-130 кела. Взимах си го, заклах прасето и към ама жуко, ще правя малко суджук. Разбираш? То малко-малко нахакахме цялото прасе на суджук. Отирахме в речиса, напълни го там човека, който го прави. Дорехме тук, сложихме го, защото нямам къде да слага суджука в нас. Нямам такова смисъл. Викам на братчетката, братчетка, викам, ще слагам суджука, викам при лашо там, да може да изсъхне, викам. Тя вика, хубаво тогава си. Сложихме го тук, суджука стоял тук една седмица. Нали е мокро още, не може да се иде. Чакам и да изсъхне. Обаче, по едно време, суджука си отиде. Добре, вие казвате, българин дойде и ни украда нас циганите. Точно, българин дойде в циганска къща и укради цигани. Виж, българите кора направиха. Българите ни оставиха гладни, без суджук. Как разбрахте, че е българин? Имаме видеонаблюдение в нас, камери имаме. Пуснахме, запускам камерите да гледам, иначе не може да разберем. Пак питам полицаите, ако не бяха камерите, какво правим, те първо щяха да почнат тук от махлата от циганчета да ги турмозат и... Ще и неща, като ядат боя, се празнаят, че са те. Нищо, че не бяха те. Имаме записи, които се вижда кой е крадец. Познавате ли го? Ми е тук от цяло едно българче. Българче! За първи път ли му е да краде? Не, той има няколко такива. То не е само кражби, с други работи. Хулиган? Хулиган. Той изобщо не ме интересува, ама просто влязва където не трябва. А вие споменахте, че той всъщност се влезе от две поредни вечери. Да. Как се казва този човек? Знаме ли го имат? Стефан, другото му име го знаем и патката тук. Патката му викате. Да. И Стефан влиза от две поредни вечери. Може и три да я вляза, но аз са преглеждали записите. Той е казал на полицаите, доколкото са не осведомили, той се влиза, че той е влизал няколко пъти. И даже се е хвалил на приятели там с думите. На какви години настанаха цигани да хранят българи. И след като полицаите разпитвали нали, приятелите му, те казали, ами той тъй е казал, когато са яли и пили. Когато са яли нашия суджук и са пили. И какви години настанаха цигани да хранят българи. Хвалил се просто, че той е ял не веднъж от нашия суджук, но си е вземал по-малко. Катар за мизенци. Но решил накрая да вземе всичката. И го е взимал. И ние тогава усетихме, че го няма суджук. Когато е взял всичката иначе... ни тогава вече. Не може да се усети, защото и доста е и заради той. Няма да ги броиме, я. 50 кг суджук не е малко. Колко много пари сме платили за той нещо. Ние се отделихме нали, от децата, нали, нашите пари да взимаме суджук да направим за децата и те го откраднаха. Ти обичаш ли суджук? Да. Обича, ама няма. Тя въобще не е кусила. Каза ли си в някакъв момент да му приседнат значи, тия суджуци? Като да, вече го взимаха и да му приседни, да не му приседни. То кой знае с ракета как варял там. Това според вас смешна история или тъжна смешна, история? Смешна, да. И на мене много ми е смешно, защото... Да, смешно не става. Да дойдат да взема суджук. Смешна работа. Разбираш? Смешно е, но е така. Смешно ли? Смешно е. За мен наистина, като дойде в магазина моя мъж същия ден, защото аз се замрано. Идва, но за момента не е видял. След това дойде за нещо, след час, и се връща отново при мен в магазина и се смея и не вика, жена, ще кажа нещо. И аз стоя и голям, викам, кажи мъжа.
Ами откраднаха ни суджука. Ама сега стоя, ама си да се смея. Той е просто смешно. Викам, сериозно ти да не се бъзъкаш с мен. Няма мъжина, откраднаха ни суджука. Всички ли? Ами всички. Към наистина ли? Аз просто не вярвах. Докато не си я прибрах от магазина и не погледнах насам, просто не повярвах, че наистина всички суджуки откраднаха. Сутринта, като откраднаха суджука, съм отишла да пия, нали, кафе на барчето и тя ми вика, нали, дето откраднаха суджука. Ба Живко вика, вей Мари, откраднаха ни суджука. И аз викам, вей ба Живко, как ще ни крада суджука? Базикаш ли са, викам с мене? Не, вика, наистина Мари, откраднаха суджука. И ни, нали, аз си пих кафето и дойдох, гледам прътови, ти са празни. Ти беше ли тук, като гледаха записите, да, от камерите? Да. Аз, жена ми, ба Живко с жена си и един приятел с жена си, видяхме записа. Изчакахме щерката, тогава май беше почивен ден. Тя ходи в Сливен, учи 9 клас. Спеше, викам, да ни я притесняваме, да върнем камерите, записите и просто да прегледаме, нали, все нещо трябва да изскочи. В крайна сметка, зато и сме ги взели, нали, когато има нещо нередно да се проверят. И когато го видяхме, ние бяхме няколко хора. Жени, мъжи, кумшиите, братовчет, му жена, му, моя мъж, нали, още едно приятелско семейство. Просто очакахме, може би около час, защото като превъртаме набавно, нали, да го засечем, много време мина. Стоим на штрек, едната пъш и другия пъш. Беше някакъв ад. И в един момент, към 4 показва вече на тунер камерите, го гледаме как отваря вратата. Ай, всички ти скочихме, а до един. Почнем вече да приопазвате, въй. На братовчет ми жива, въй, како ето го, ето го, ето го. Викам, спокойно, ма чакай. Нали, викам, той чакахме да го видим кой е. Чакахме го един час наред да излезе да се покаже. И накрая, като се показа, умряхме от страх. От страх, ти казвам, ти да видиш 4 сутринта някой да ти влиза в двора. Няма ли да се страхуваш? И то през вратата. И то през вратата. Все едно се намира в тях си. Как може? И, нали, тя и те имат камери. И седнахме вътре на къщата и гледахме видеото. И аз дори се оплаших. Нали, безнадено той като влезе, една реакцията и оплашена бях. Вей, викам, его де, викам човека, дето ни открана суджука. И ние го гледаме, не може да го познаем. Викам и този човек не познат на наш. И дойде момчето и той го вика... Това е с една шапка там, с един калпак. Той вика българен, вика от нашото село, вика и викат му, вика патката. Ама аз не го видях, нали, не го познавам, а ние сме в чужбина. Тук един-два месеца сме и не познавам българите тук. И той. А ти познаваш ли го това, дето откраднал суджуците? Аз няколко пътя го видях тук с мотор. Ай, тук минаваш, отиваш и на едни хора нататък. Видях го този момче, познавам го. Ама той беше маскиран с шапка, той, с калпак. И не можах да го познавам, като го видях на камерата на комшиите. Като видя, че някой прескача оград и взима от твоя суджук, от твоето прасе, което си платил с твоето... То сега, то суджука ли беше на едно, аз не мога да кажа, че дали от моя зима, дали от бажилко, разбираш? Не бе, като видя, че някой краде от вашето нещо, какво каза, първата ти реакция, какво каза ти, като го видя този човек? Ми, чудна работа, аз като го видях... Изпсува ли бе човек? Да. Не. Последно? Не го видяхме, нали, дето открана суджука и викаме, вие откранаха ни суджука. Вие откранаха ни суджука. Да. Само на камерата вътре, в къщата, видях дето краде са как минава и аз се оплашах. Той и втория път ли влязе от така през парадния вход? Къщата беше заключена, заключена беше вратата и скочи оградата и оттам ги замърши. А вие понякога оставате и отключена вратата? Беше се в тях. Ами ние вече се поначерпахме малко тук с кумшиите, ма до мързя да изляза да я заключа и заради... А, по принцип винаги е заключена. Даже и пръстена заключвам, защото аз обичам след обед да поспивам по един час. И когато лягам след обед, аз винаги заключвам. Страх ли ви е сега? Тебе, ами като жена? Ами сега вече сме се успокоили. Но когато беше станала, нали, тази кражба, аз ти казвам, виж я колко е голяма. Цяла седмица спа при нас. С тати и мама спа. А тя от 6 годишна спи отделно сама, тя е една само. Тогава, в този момент, от него ден, когато го видя на камерите, цяла седмица спас нас от страх. Страх, май, страх, май, май. Не можеш да изкараш до вратата вечерно време. Да не някой тук да застане на прозореца и
да го видя. Страх ли те и тебе сега? Е, страх, мами, всяка вечер от прозористата и гледам. Ти затова ли имаш решетки на прозорците? Да, да не влизат вътре къщата да ме крадат. Ще отива си нам и спане сега. Да, ще остана сама с този дете. Мъжа ми през нощта па се обсети ми. И айто е, айтука сега, като влизам на двора, оглеждам само пратуите. Нищо няма друго. Тъжно ли ти? Ми, тъжно ми, защото аз съм си го направил за мене, за децата ми, за семейството ми. Обедняхте ли сега без този суджук? Ами то, ние колко много пари дадохме за суджук, нали? И ние направихме той нещо да се иде, то защото мокро беше, ние не можахме да го идем. Аз въобще не съм взимала суджука и да го печа и да ида децата ми. А вие знаете ли какво се е случило с вашия суджук? Ами ко, те го ядоха. Изяли са го? Изядоха го, да. Може и да са го продадели? Полицаите, вика, останаха две парчета, вика, и го взимаха полицаите за там, не знам, за проба ли, за какво. За доказателство. Да. А суджука опитвала ли си? Да, да. Даде ми племенника ми, Божидар, последното парче останало едно на мене го даде да кусам. Хубав ли беше? Много хубав беше. Напрост едно от магазина, дето е суджук. Дано не ви се е приял суджук и да хукнете до магазина, защото се връщаме на местопрестъплението след малко. След рекламите, Пурко става на суджук, а суджукът става сълсичон. Още истории от ничията земя след рекламите по Нова телевизия. Какво станахте известни? Не станахме така известни, че един българ е влезен и открадна суджука и зато и станахме, особено във Фейсбук, много известни. Суджука стоял тук една седмица, нали е мокро, още не може се иде. Чакаме да изсъхне. Обаче, в едно време суджука си отиде. Те са влизали, мисля, че 2-3 пътя, обаче са вземали по-малко. Намалява суджука. Ама не може да се усеща, то много суджук. И влизат на другата вечер, скочат тук от оградата и бигат всичкия суджук. И към 10-15 кг пастърма. Имаме видеонаблюдение в нас, камери имаме. Имаме записи, които се вижда кой е крадец. Познавате ли го? Ми тук от село едно българче. Какви години настанаха цигани да хранят българи? Да, уважаеми зрители, вече няма никой застрахован. За съжаление, живеем в държава, в която хем си гледаме храната в кочината, хем си гледаме видеонаблюдението по последен писък на техниката. Грабвайте прътовете, суджуци няма. Суджука! Сега прасе има? Сега има прасе. На 3 юни ще имаме сбор тук и тогава ще го колим. Вколим прасето за сбор. Как се казва? Пурко! От филма Господин за един ден, защото се е гладен. Няма насищане. И зато и съм му извадила то име Пурко. Значи Пурко след 4-5 месеца ще виси е тук. Не, няма да виси, защото времето е топло. Суджука се прави само зимата, да може да изсъхне. Сега Пурко ще виси във фризера. Ще ми покажете ли Пурко? Да, разбира се. Ще покажем. Е, къде е суджука, дето го злагам на прата. От тук е излиза от кочената Пурко и се вина да се прави суджук. Ето е селската работа. Колко е голям Пурко? Ами този е сигурно около 35 кила някъде, да го дам. Може и 40 да е. И до юни колко ще стане? Ами 100-120 кила, пак ще стане до юни месец. Пурко, имам лоши новини за тебе. Ти прасе гледаш ли? Аз да, бе прасета клах тази година, като се върнах от Испания. Бе ти лета, 18 кокошки клах. Пълнах на турбичките и на раклата пълнах. А суджуци правиш ли? Правя, мама, не мога идем такви с работи. Изядах ми ги, тук ще държат те. Аз вътре една празна стая имам, три пратовите и на столовите, там си ги слагам. Филетата, суджусите, нищо не може да крадат от мене. Имам кучета, бодигарта.
10 кучета имам, камера имам скрита. Виж, целият квартал никой не знае. На никой не казва ми. Който влиза от вера да му я дупи яко. Влиза ли край мъртос и мъжа ми пистолет има скришно. Никой не знае. Само ти знае. Оръжие нямам. Ама може ли да се замислим за по-нататъка да имаме? То както тръгват нещата, не е зле човек да има. А цигани, от цигани или от българите е страх да не крадат? От българите, нашите цигани хубави хора, мол. Те ни крадат. Искат и аз давам. Победните аз давам. Да идат хората. За първи път ли ви крадат? Не. Не е за първи път. Крадени българин за първи път. Иначе и роми са влизали и крадяха. Ти и камерите заради това. И за това сме си сложили видеонаблюдението, защото не мога да ги хваним. Значи заради цигани слагате камерите, ама камерите за български българин. Преди този случай беше ли чувал българин от цигани? Не, не съм чула. Преди на времето нашите цигани крадяха са едни на други, нямаше ко да ядат хората. Те пак нямат, нали? Пак бедно сама ни крадат вече циганите. Не, българите крадат. Тука? Да, тука. А ти, Живко, като глава на семейството, като мъжа в къщата, какви мерки ще вземаш от тука нататък да си защитиш собствеността? Освен камерите, което е нормално явно за българското село да имаш камера. Да. Ами какви мерки? То и мерки да вземеш, той като реши някой, пак ще направи някой порази, ама просто сега в момента нямаме суджук и няма за кого да идват. Не те ли е страх, че суджука може да има малко и следващия път да искат да влязат? Ами ако влязат, то не зависи от мен, зависи полицаите какви мерки ще вземат. Аз сега ги изчаквам да мине делото и ще ида при адвоката, съм говорил в моя адвокат, тогава аз ще застъпам. Мислиш ли за оръжие, да речем? Не, оръжие няма смисъл, защото тук в България ще взема оръжие, ще го гръмна и после аз ще вляза в затвора, аз ще съм виновен. И на всичкото отгоре съм циганин, пък той е българин. Ако стане нещо такова, заминавам аз. Аз питах и Живко, ако го беше хванало на място, ако го беше сгащил е тук, на прътовете, какво щеше да направиш? Аз? Ти. Ми... Не знам. Нощно време да ми влезе от двора, 4 часа пред нощта. Не познава човек ти? Да ти влезе вътре на къщата, 4 часа знам да го, краде. Знам ли го, кой ще прави вътре от двора? И той има ми малки деца. Тъй. Ако имаше някакво оръжие, ще следва ако имаш някакво оръжие, ще да го застреля, ще ротям да го излежа и той е. Той първо на първо няма право вътре на къщата да ти влезе да те отграбе. А за мен в България закони няма. Никакви. За никой. Преди години съдиха цигани за една кокошка. Влизаше за по една година в затвор. За българите няма затвор. Мислите ли, че сега на Стефан, нали Стефан скажеш? Да. Може да му се размине. Няма да му се размине. Няма, защото той мисля, че има и други дела, ако има основно нещо и със сигурност ще влезе. Няма да му се размине. Не е трябвало да влиза. Той не знае, че има камера. Той ако знаеше, нямаше да влезе. Аз съм сигурна, че с него има и от нашите. Защото българин. Откъде ще знае, че примерно в моята циганска къща виси суджук? И то накрая на махалата. Той не се вижда. Отидете там, из улицата той е тук. Не се вижда. Освен ако някой му е казал. Само така е станало. Но то това ще се разбере на делото. Аз гаранция дам, че има някой ром. В крайна сметка, знам ли, българската махла, коя жена има суджук или тъй нататък. Ти още аз да говориш много. Ами не знам. Ти какво би му казал сега, ако видиш Стефан? Ами какво да му кажа? Той ще се понесе последствията, дето е влязла да краде суджука. Поне да се вразуми, да спира да правя глупости. Друго, какво той да му е кажа? Младо, нещо друго, той е младо. Да не правя повече порази. Не знам, примерно, можеш ли да му кажеш, че не е трудно да сам да си отгледаш едно прасе, да си направиш суджук? Не, той да беше дошъл да се поиска, щяхме да му дадим. Да кажа, брат, Живко, приятели ми са, нали, тъй на тъй, дай две парчета, дай ти пет парчета, яш моето момче. Ние не сме от тези светливите хора, ако поискаш, ще му дадим. Но трудно ли се гледа прасе? Явно на... Ами не е много трудно, ама пак е, всичкото е със средства. Купуваш фуражена само там, храниш и после си го колиш. И да сме сигнали тук на село, може да ти излиза по-скъпичко прасето, обаче гледаш си го и си колиш.
си прави суджук и после някой глупак да ти го краде и не такива глупости. А въпросният Стефан, вие живеете на село, той е сравнително голямо, но все пак всичко би трябвало да се знае. Той гладувал ли? Бедно ли живее? Абе не е бедно, бе, не е бедно. От глад ли е направил това нещо? Ами сигурно. Събрали са сигурно с приятели. Ако са нямали мезенци? Са нямали мезенци, дядо към моята съпруга и решили да... Да открадат на всеки разъзвете от някъде. И се намериха нещо да ядат. Какъв извод може да направим за държавата, щом и българите почнаха да крадат, както вие казвате? Ами според мене, вече цигани българи няма разлика. Това е безпаричие. Просто държавата не взема никакви мерки за този народ, защото доскоро се четеше, гледаше се по телевизия, само цигани крадат. А сега вече се обръщат и българи да крадат. Не знам дали вземат поука от цигани. Мамай, те стават по-големи цигани, българите. Не говоря за всички. Макар, че българите говорят едно общо за нас циганите, нали няма значение за тях циганин е един. Докато не е така. Има различни цигани, има различни българи. Вие с какво сте различни, Живко, от другите цигани? А, дали съм цигарен, дали българен, зависи човек колко има в главата. Аз, според мен, не съм различен нито от цигани, нито от българен. От това общо приятелство схващане за циганите. Помощ ти взимаш ли, да речем? Няма помощ, няма нищо. Аз искам да вземам, а никой не ми дава. Той всеки гледа по лесния начин, обаче няма. Това, което сме го постигнали. Цялата работа е, стягаш се и работиш и ти е. Честен труд. Какво работите вие? Аз работя в една птицеферма тук. Ето тук между Самуилово и Панарето. Гледаме кокошки, носачки за яйца. Щастливи кокошки ли са? Да, еврококошки. Аз работя в мой собствен малък магазин. Вие какво работите в Испания? Къде сте в Испания? Ние работим, стои маслини работим, домати работим. Каквото има, земеделска работа. 10 месеца? Да, 10-11 месеца, да, там сме. Сега март месец ще тръгваме. Прибираме се на 2 месеца тук на почивка. И... За Коледа сме тук, за празници. На 9 март тръгваме. На магазина посягали ли се? Ами там не. Там не може да влязат. Там камера имаше ли? Нямам, но така са направени вратите и прозорците, нали че? И да щупат не може да отворят да влязат. И нашите цигани не са такива да... Сега не е ставало тук в махлата такова нещо. Циганин да влезе да краде някой магазин или нещо, нещо такова. Нещо такова е просто. В Испания знаете ли как се дадат нещата? Там краде ли? В Испания там няма такива неща. Няма кражби в Испания. Много е спокойно там. Ние по-добре сме в Испания, отколкото тук. Нашите деца там пораснаха, там работа има, там не правят, нали, разлика. Дали си българен или дали си испанец. Там хората на тях същи са, не избират. Значи ние сме, нали, мигранти в Испания, за нас повече ни държат за децата ни, отколкото тук. Значи ние някъде, като отиваме в Сливен или някъде, и тъй гледат хората, и ви циганите. Има, нали, различни цигани, де тя каза на интервюто, има различни цигани. То като прави един циганин едно нещо и всички нагорят. Всички цигани нагорят. То не а е вие тъй. Там в Испания какви казвате, че сте българи или цигани? Българи сме. Тъй не мой да казваш, българи ни сме. Нали от България излизали? Питам, не мога да кажа, че сте циганин. В Испания много права имаме, много ни държат там за децата, там ни учат децата. И сега... За Испания без суджуци. Еми... В Испания няма. Няма суджуци. Ще няма. Купим вече всичко с пари. На търговията. Всичко с пари. Готово ни взимаха, откраднаха и сега не трябва друго да купим. Ей, те в Испания съм била, бе. Имат хубави работи ми за масло. Да. Чоризо, хубави са там, да, работите в Испания. Ама с по-скъпи. Да. По-скъпи са, ама и там заплатата много е хубава. Вие по колко пари взимате на месец там? Ако по колко? Взимаме мъж и жена 3000 евро. По 1500 евро на човек. Стигат? Стигат ли? Нормално. Да си плащам и квартири, ядини и за тука. Сега хората, като ви гледат тия златни ланци, обици, си казват, ара бе, Балха ги охапал. Значи не става въпрос, че Балха ги охапим, обаче става въпрос циганен, даран и българен. Ние за те думата, слани... Та излиза, ние за те слани си първо на първо сме работили.
От България нищо не взимаме. От Испания караме българите да раним. Той е цялата работа. От Испания взимаме парите, работим там, тук ги донесваме в България. Купувате българско прасе? Да. Българско злато, българско ядене, всичко. Не, пазете си вратовете, освен съжителството. И всичко е! Добре, искаш ли да кажеш нещо на българите и нещо на циганите? Аз нямам, не знам какво да им кажа на българи. Цигани за мен всички са едни. Аз за мен не са. Аз мога да кажа на българите. Нека първо да преценят този циганин какъв е и онзи циганин какъв е. Да ви делят. Защото трябва да се делиме. Има и по-стабилни цигани, има и изнемогващи цигани, които наистина днеска няма какво да ядат. Нека да определят роми, нали, с роми и т.н. Сега ние тук сме по-прости. Учиди другаде. Хората там в къщите им. Не можеш да влезеш, не можеш да кажеш на този човек, този човек е циганин. Нека само да определят циганите. Да не като чуят за цигани, казват всички цигани. Не е така. От човек до човек има голяма разлика. Имате ли приятели в Испания, испанци? Да. Да, имаме. На тях как ще им го разкажете това нещо? Ми, както говорим с тебе, също на тях ще им го разкажем. Я го кажи на испански, разкажи историята. Той като в Испания ще отива ли? А? В Испания също ще навидят ли? Ами ще го качим в интернет. Ако го гледат в Испания, може да ще ви спратим ли? Mira que la gente la Bulgaria, yo haciendo la, el chalchichón, mami no siento kilo, y la gente de ya pasado de mi casa, ya me grobando mi chalchichón. От тази история, уважаеми зрители, могат да се извадят много изводи. И за циганите, и за българите, и за държавата, и за законите. Не знаем циганска ли е, българска ли е тази работа, ама е лоша работа. Вярваме, че и сами сте преценили правилно днешните ни герои. И Нели и Живко, и Мария и Божидар са разбрали, че лесно няма. Не ги мислете, те ще се справят някак след похищението на суджука. Да му мисли Турко. Да му мислят и крадците, защото вече не е лесно и крадец да си в България. Навсякъде дебнат камери. Какво още издебна нашата? След рекламите по Нова. Още истории от ничията земя? След рекламите по Нова телевизия. Хубаво се посмяхме до сега, но работата е сериозна. На 300 км от Самуилово е Търнава. Две български села, в които да откраднеш е по-лесно, отколкото да произведеш. Две български села под видеонаблюдение. Ако в Самуилово крадецът се промъква, в Търнава влиза с пистолет, торба и маска и иска оборота. Ако в Самуилово няма кой да го посрещне посред нощ, в Търнава го посреща Силвия. Едно смело момиче, което, може би, вече сте забравили. Не ви упрекваме, ако е така. Напоследък, обирите станаха толкова много, че може ли да ги помни човек? Късно вчера в този хранителен магазин на хубава маскиран мъж насочва пистолет към продавачката и изкрещява. Това е обир, искаше оборота. Първо помислих, че е шега. След това се оплаши. Въпреки шока, младата жена успява да запази самообладание и на свой ред минава в атака. С единственото оръжие, което има под ръка – парцала за пот. Започва да удри обирджията с дългата дръжка и не спира, дори когато нападателят започва да стреля. Охранителните камери в магазина успяват да запечатат случката. И най-унизителната част за бандита – момента, в който решава да напусне магазина без очакваната плячка, докато 24-годишната Силвия го замеря с всеки от продуктите, които успява да докопа. Маскираният избягал, а полицията все още го издирва. Здравей, Силве. Здравейте. Може ли на ти да си говоря? Как ти започна деня на 14 февруари 2016? Ден като всеки един ден. Отидох на работа, нямахме търпение с колежката да приключи работния ден, за да продължим някъде да отпразнуваме 14 февруари.
Обаче това не стана по този начин, по който мислехме ние. Към 9:30-10 без 15 вляза едно момче при мен, поиска оборота, каза, че е обир и така. Как изглеждаше това момче и какво точно ти каза? Как изглеждаше маскиран, облечен, с качулка, с маска, с пистолет и каза, че е обир и искаше парите. Ти такива ситуации си гледала само по филмите, нали? Само по филмите, да, но вече и наживо. Каква ти беше реакцията? Първата, какво си помисли? Първата реакция, аз си помислих, че това е шега. И че някой от нашите приятели се шегува. Обаче след това разбрах, че не е шега. Можеш ли да ми пресъздадеш разговора, защото на отхранителните камери няма звук? Много ми е интересно какво си говори крадец с магазинерка, освен това е обир. Не, само това ми каза. Това е обир, ма, дай парите, ма. И вече нищо повече. Прехвърляхме една черна чанта, аз на него, той на мен и така. Черна чанта? Да. Пълна с? Празна чанта, искаше в нея да сложа парите. Той си носеше чанта? Да. Мина ли ти през къла да му дадеш парите? Ами от началото не ми мина въобще. Пробвах да се защита, както се вижда, нали, на камерите с парцала. Видях, че той, нали, почна да отстъпа, но не, въобще не ми мина да дам парите. Според теб защо човек с пистолет отстъпва от жена с парцал? Ми не знам, или нямаше толкова смелост, или не искаше да ме нарани. Стреля ли? Стреля, да, един път. Къде е парцала в момента? Парцала вече го няма, строшен е и е изхвърлен. На кого се обади първо? Моята колежка, като излезна от туалетната, го е видяла и почна да звъни, нали, на мъжа ми. Той се отзова много бързо и дойде, обаче вече крадеца си беше тръгнал. Ти имаш ли подозрение кой е? Позна ли му гласа? Не. Въобще нямах никакви подозрения. Беше много добре маскирана и гласа си преправеше, така че въобще не можех да го позная. А кръстеше ли или говореше нормално? Да, говореше нормално. По-точно аз му кръщях, нали, да се маха, да си тръгва. Колко пари имаше в оборота от касата? Ми не знам, това беше кода на колежката. Тя си работеше на каса, аз трябваше, нали, да съм назад да оправям стоката и тия неща. И не знам точно като оборот какво е имал. Със сигурност си обсъждали след това с твоята колежка. А какво щяла тя да направи, ако е била на твое място? Да, обсъждали сме това и не само с тая колежка, а и с другите две колежки. И... Щяха ли те да посегнат към парцала? Ми не знам. Едната казва не, другата казва може би и така. По-скоро са ще ли да се стъписат? Еми всеки един ще се стъписа. И аз щях да се стъписам, но помислих, че е шега. Даже му казах, че тази шега вече не ми харесва и да махне маската. Обаче той не махна маската, стреля и вече разбрах, че не е шега. Къде стреля? В тавана. Кога всъщност осъзна, че е можело да стане много страшно? След като гръмна единия път, осъзнах, че вече положението е много сериозно и трябва или да се отбранявам, или да отстъпвам. Пробвах да се отбрана, ако беше по-настоятелен и такова, може би щях да отстъпя. Каква награда получи за тая смелост? Наградата, много искам да благодаря на моите шефове. Получих добра награда, но не искам да споменавам нищо повече. Парична ли? Не искам да споменавам. Доволна си от награда? Доволна съм, да, и сърдечно благодаря на шефките. Какво ти каза мъжът ти? Какво ми каза мъжът ми? Просто питаме първата му реакция на къде е хвана. Първият му въпрос беше да ме попита на къде е хвана. Аз казах, че не знам. Познала ли съм нещо, видяла ли съм нещо познато и така това е. След това ми каза, не се притеснявай, няма нищо страшно. Има ли вече някаква шега помежду ви? Да не те ядосва, да речем. Да, каза, че няма да ме ядосва. И каквото кажа, това ще е. Скри ли парцалите вкъщи? Не, парцалите си на същото място, но гледа да не ме ядосва. Взеха ли някакви, твоите шефове, някакви допълнителни мерки за сигурност, освен камерите, които реално са допринесли за това да се разкрие крадеца? Да, имаме охрана вече. Охрана? Да. Две седмици след боя с парцала, живота в Търнава продължава по-старому. Обвиненият за неуспели обир вече работи в кметството по европейска програма. Кметството, което е само на 3 метра от нападнатия магазин. Намираме обвинения мъж на улицата в първия му работен ден, като служител по почистването. Ти ли беше човека с пистолета вътре в магазина? Ами не, аз съм навинен.
Не съм го направил това нещо. Той е на 23. Казва се Кристиян и е обвинен за нападението. Не иска да покаже лицето си. Срам го е. Човека, който насочи оръжие срещу тебе, вече е известен на полицията. Ми, да. За какъв човек говорим? Говорим за момче от нашето село на 23-4 години. Аз много-много не познавам го, но нали, само очи в очи сме се виждали, знам как се казва. Говорили сме някои неща, но не с подробности. Той клиент ли е на магазина? Ами от време на време идва, да. В същия ден идва ли в магазина? Да, идва в същия ден. Пазарува и си тръгне. Какво си купи? Цигари. Той безработен ли е? Работи ли нещо? Ми, доколкото знам, преди беше безработен, вече чувам, че е почнал работа. Каква работа? Някаква програма тук към общината, към кметството, не знам точно. Тоест човека, който слага маска, взема пистолет, насочва към тебе, ти иска парите от касата, от оборота на магазина, в който работиш, в момента работи за кметството. Ми, някаква програма, да. Какво прави, знаеш ли? Ми, май от тези, където по улиците метът и чистят, не знам точно. С подробности. Тоест сега той държи парцала, образно казвам. Да, сега е той човек с парцала. Според тебе какво е справедливо той да получи като наказание? Ами според мен е, може би, не знам, някак, не знам. Но не е логично пак да си е на свобода, защото може това да се повтори, може да се потрети, но не знам. Аз не съм човека, който трябва да решавам. Да, ма си човек, който плаща данъци, част от тези данъци трябва да отидат за това да се чувстваш сигурна. Ти, твоето семейство, детето ти, ти докато си на работа. Да, така е, но не взимаме ние решенията. Чувстваш ли се безпомощна сега, като си в тази ситуация? Безпомощна не. Аз се радвам, че го заловиха и от тук нататък вече, нали, искам да видя какво ще се случи. И чакам да видим дали ще има дело и така. Сега вземаш ли нощни смени? Да. Не съм спирала да ходя на работа. Ами нали ти презакъла да поне по-тъмно да не си на работа? Не те ли е страх, че някой такъв може да се върне? Ми не, не ме е страх. Или разчиташ на славата си, че можеш да го неутрализираш вече? Славата е най-малкото нещо, на което разчитам. Имах предвид, че като знае, че една жена с един парцал може да е по-силна от човек с пистолет, може пък да не... Да проявят разум и да не влезе в този магазин. Не, аз просто си ходя на работа, карам си и първа, и втора смяна, не се притеснявам от нищо. Това първата ти схватка ли, ако можем така да наречем, с човек? Първата чак такава схватка, да. Можем ли да кажем, че не е агресивна, но да речем няма да си удариш, оставиш магарето в калта. Можем ли да кажем, че си жена, която се отбранява? Когато аз съм права и знам, че съм права, си го отбранявам до край. Когато сега... не съм права, отстъпам, но когато съм си права... Сега, ако видиш това момче, което влезе да краде в магазина? Първо, ако го видя, ще го попитам защо направи така, какво го накара да направи това нещо и така. Ще те бъде ли страх от него? Страх не. Не изпитвам страх. Понеже живеем в такава държава, трябва да те попитам, защото може би има значение. Не съм до края сигурна дали има, но май има. Българин или циганин той? Не знам точно. Какво ти говориш с твоите... Търнава село, с твоите съселяни? Стана ли местна звезда, така да го кажем? Е, чак звезда не. Всеки го коментира това, но всичко е с времето си. Ще се коментира още месец. Това и след това няма да се коментира. Аз не съм звезда, аз просто си отстоях моето. Запазих си моето и това и защитих се. Както не знам дали би го направил всеки един човек, но... Мислиш ли, че е преувеличено, ако някакви хора те наричат героиня? Преувеличено е, да. Според мен е преувеличено. Ако можеш сега да се върнеш там, всичко ли би повторила? Ми, може би, да. Само може би малко по-здрав парцал. Но парцал не оръжие. Сега имате ли си нов парцал? Имаме, да. С дървена дръжка. Да, докато костюмирани с загрижени физиономии и поредната си стратегия за справяне с битовата престъпност, политици и експерти, от сутрин до вечер обикалят телевизионните студия, хората в българските села се оправят сами с разбойниците.
кой както може. С камери, с парцали, с всички сили. Уважаеми български политици, понеже знаем, че сте дебелооки. Та ако не сте видели, да ви кажем. Те ви нямат доверие. Те ви се присмиват. Те нямат нужда от вас. Или поне тези, които имат пари за камери и смелост да застанат с парцал срещу пистолет. Те не разчитат на държавата. Държавата разчита на тях. Я за данъци, я за парите от горбета. Дано не ви е приседнал суджукът.